От името на групата на социалистите и демократите в Европейския парламент заявявам, че демокрацията, основните права, върховенството на закона са фундамента на Европейския съюз и всяко посегателство срещу тях, в която и да е държава членка, е посегателство срещу целия съюз. Но също така политическата злоупотреба с тези въпроси подкопава доверието на гражданите и постига обратен ефект. Днес обаче Renew, подведени от своите членове от България, истеризира проблемите, с които страната се сблъсква не от вчера. И какво ни предлагате днес? Пропаганден дебат в Европейския парламент, спиране на средствата за България, европейска политическа намеса в работата на българския съд. Решението не е в политически кампании срещу България и дебати в Страсбург, а в системна и конструктивна работа между управляващи и опозиция в София. От своя страна ние ще подкрепим провеждането на добре подготвена мисия на споменатата мониторингова група в България и ще разчитаме тя да направи най-точна оценка за ситуацията и да даде препоръки.